Евангелие на благоденствието. Като малки, сигурно всички сме чели една книжка с приказки, озаглавена "Приключенията на Пинокио" от Карло Колоди. Искам да ви припомня един кратък епизод от нея. Пинокио е участвал в едно куклено шоу и когато си тръгва, кукловода, който е и гълтач на огън, му дава за награда 5 жълтици, които да занесе на бедния си баща. Но по пътя за вкъщи нашият герой среща лисицата и котаракът. Не беше изминал още половин километър и срещна по пътя една лисица, която накуцваше с единия си крак, и един котарак, сляп с двете очи. Те вървяха, помагайки се един на друг, като добри другари по нещастие. Лисицата, която беше куца, вървеше като се подпираше на котарака, а котаракът, който беше сляп, се оставяше да го води лисицата. "Добър ден, Пинокио", каза лисицата, като му се поклони любезно. "Откъде знаеш името ми?" запита куклата. "Познавам добре баща ти." "Къде си го виждала?" "Видя го вчера пред вашата врата." "И какво правеше там?" "Беше по риза и трепереше от студ." "Клетият татко, но ако е рекал Господ, от сега нататък няма вече да трепери." "Защо?" "Защото станах богаташ." "Богаташ ли?" каза лисицата и започна да се смее грубо и подигравателно. Котаракът също тъй се смееше, но за да скрие смеха си, гледаше мустаци с предните си лапи. "Няма нищо за смях", извика Пинокио засегнат. "Наистина не ми е приятно да накарам да ви потекат лигите, но това тука, ако разбирате, са 5 прекрасни жълтици." И той извади от джоба си жълтиците, подарени му от огнегълтача. Лисицата се спря изведнъж и каза на дървеното човече: "Искаш ли да умножиш жълтиците си?" "Какво искаш да кажеш?" "Искаш ли от 5 жълтици да направиш 100, 1000, 2000? "И още как, ама по какъв начин?" "Начинът е много лесен. Вместо да се върнеш вкъщи, ще трябва да дойдеш с нас. Къде искате да ме водите?" "В страната на бухалите." Пинокио поразмисли малко, след това каза решително: Не искам да дойда. Вече съм близо до къщи и искам да си отида. Татко ме очаква." Каза лисицата, "наистина ли искаш да си идеш къщи? Тогава върви, но толкова по-зле за теб." "Толкова по-зле за теб", повтори котаракът. "Помисли си добре, Пинокио, защото ти подритваш щастието си." "Щастието си", повтори котаракът. "Твоите 5 жълтици от днес до утре биха станали 2000. 2000, повтори котаракът. "Но как е възможно да станат толкова много?" запита Пинокио и остана с зинало от очудване уста. "Веднага ще ти обясна", каза лисицата. "Трябва да знаеш, че в страната на бухалите има една нива, наречена от всички нивата на чудесата. В тая нива ще изкопаеш малка дупка и в нея ще поставиш, например, една жълтица. След това ще покриеш дупката с малко пръс, ще я полееш с 2 кофи вода, ще хвърлиш отгоре малко сол и вечерта ще си легнеш спокойно. През нощта жълтицата ще покълне и ще цъфне и на следната утрин, като се върнеш на нивата, какво ще завариш? Ще завариш едно красиво дърво, отрупано с толкова жълтици, колкото зърна може да има един клас през юни." "Значи", каза Пинокио, все повече смаян, "ако заровя в оная нива 5 си жълтици, на следната утрин колко жълтици ще се намерят?" "Много лесна сметка", отвърна лисицата. "Сметка, която можеш да направиш на пръсти. Тори на всяка жълтица по един грозд от 500 жълтици, умножи 500 на 5 и зърната ще намери в джоба си 2500 блестящи и звънтящи жълтици." Че хубаво нещо!" извика Пинокио, като подскачаше от радост. "Щом приберат тия жълтици, ще взема от тях за себе си 2000, а другите 500 ще подаря на двама ви." "Подарък за нас?" извика лисицата, като се възмущаваше и показваше обидена. Дума да не става", повтори котаракът. "Ние", подзе лисицата, "не работим от долен интерес. Ние работим само за да направим богати другите." "Другите", повтори котаракът. "Колко са добри", помисли си Пинокио и като забрави веднага баща си, новото плато, буквара и всичките си добри намерения, каза на лисицата и на котаракът: "Да вървим, идвам с вас." Сега ще ви цитирам едно изказване на Глория Копланд. "Даваш $1 за благовестието и 100 ти принадлежат. Даваш 10 и получаваш 1000. Даваш 1000 и получаваш 100 000.
Зная, че можете да умножавате, но аз искам да видите колко огромно е стократното възнаграждение. Даваш една къща и получаваш 100 къщи, или една къща струва 100 пъти повече. Даваш един самолет и получаваш 100 пъти цената на самолета. Даваш една кола и възвръщането й ти осигурява коли през целия ти живот. Накратко, Марко 10.30 е много добър дял. Прилича ли ви това твърде много на думите на лисицата? Ако заровиш парите си в полето на чудесата, ще поникне едно дърво с пари и ще спечелиш хиляди. Един проповедник обяснява законът за сеяне на богатство и жънене на изобилие с второто послание към Коринтияните, 9 глава 6 стих. А това казвам, че който сее оскъдно, оскъдно ще и да пожъне, а който сее щедро, щедро ще и да пожъне. Всеки да дава според както е решил в сърцето си, без да се скъпи, а не от принуждение, защото Бог обича онзи, който дава на драго сърце, а Бог е силен да приумножи на вас всяко благо, така щото като имате всякога и във всичко това, което е достатъчно във всяко отношение, да изобилвате във всяко добро дело. Тук се казва, че ние сме благословени с някои материални средства. Ние сме благословени с богатство, с пари, с материални неща. И се казва, сей в живота на хората и сей в служения, които разпространяват Словото. Моля се на Бога тия благословения да почиват върху вас в името на Исус. Амин. Да се радвате на богатство, на успех, свобода от всякакви отеснения, да се радвате на финансов пробив, преуспяване, прилагайки закона за сеене и жънене в живота си. Сей непрестанно и ще жънеш непрестанно. И като сееш, Бог ще ти го върне изобилно в името на Исус. Амин. Учителите на Евангелието на благовестието ни уверяват, че законът за просперитета е духовен закон, който управлява цялата Вселена. Кенет Копланд на едно място говори: ние трябва да разбираме, че има закони, ръководещи всяко едно нещо в съществуването му. Нищо не е случайно. Има закони от духовния свят, има и закони от природния свят. Ние трябва да установим, че духовният свят и неговите закони са много по-силни от физическия свят и законите му. Духовните закони са родили физическите. Светът и управляващите го физически сили са били сътворени чрез могъществото на вярата, духовната сила. Това е тази сила на вярата, която задейства законите на физическия свят. Същото правило важи за просперитета. Има закони, които ръководят просперитета чрез Божието Слово. Вярата е тази, която ги задейства. Успешните формули от Божието Слово произвеждат резултати, които могат да се използват директно. Нещо повече. Кенет Хейгин смята, че това е универсален духовен закон, който важи и за невярващите, и за грешниците. Хейгин пише: той не получаваше Божието благословение, защото е грешник, той го получава, защото зачита Бога. Бог има закон за просперитета и когато влезеш в контакт с този закон и тези правила, то той започва да действа и за теб, който и да си. Когато ти влезеш в контакт с божествените закони, те започват да действат. И така, даже грешникът, който влиза в контакт с закона за просперитета, ще пожъне тяхното възнаграждение. Вярващ, който живее в бедност, макар да познава Бога, той позори неговото име. Фред Прайс, например, учи, че Бог желае да подсигури не само транспорт за вярващия, той желае да му подсигури луксозен автомобил. По-нататък Прайс пита: щом мафията може да се вози на коли Линкълн, защо да не могат и царските деца? Напротив, царските деца трябва да се возят на Ролс-Ройс. Поразителното е, че основателите на метафизичните култове говорят за космическия закон за просперитета много преди християнските проповедници. Чарлз Филмор, например, пише: законът за просперитета е бил доказан с времето. Всички хора, които са просперирали, са използвали този закон. Друг път няма. Много преди Копланд да проповядва разкрити закони за просперитета, Филмор пише, че всяко нещо се ръководи от закон и че има закон, който управлява снабдяването на нашите нужди. Подобно на Копланд, Филмор твърди, че за да задействаш закона за просперитета, първо трябва да го разбираш, второ, трябва да вярваш в него и трето, трябва да го приложиш в нужда.
И така, просперитетът на метафизичните култове и теологията на вярата е основан върху безличното познание за това, как да се управляват духовните закони, вместо личностното упование и подсигуряването от суверенният Бог. Друга главна фигура в метафизичните култове, Ралф Уолдо Трайн, също рисува космическа представа за просперитета, която звучи много подобно на тази на Копланд. В книгата си "В хармония с безкрайността" една от главите е назована "Изобилие от всички неща". Там Трайн казва: ако някой мислено се вижда в бедност, той ще бъде беден и шансовете му са да остане в тази бедност. Ако мислено се вижда проспериращ, въпреки съществуващите условия, той ще постави в действие силите, които по-скоро или по-късно ще му донесат обстоятелствата на просперитета. Законът за привличането действа непрекъснато в Вселената. Подобно на учителите на вярата, Трайн учи, че има закони в Вселената, които управляват просперитета и че вярата е ключът за привеждането им в действие. Трайн и Копланд проповядват, че вярата е законът на успеха, който дава силата за създаване на проспериращи обстоятелства. И двамата учат, че тези закони се поставят в действие посредством умствени становища, положителен начин на мислене и положителна изповед. Копланд определено свързва просперитета с личното становище и изповед. Той казва: ти можеш да имаш това, което кажеш. Онова, което казваш, е точно това, което сега получаваш. Ако живееш в бедност, мизерия и нищета, промени това, което казваш. Това ще промени онова, което имаш. Дисциплинирай своя речник. Дисциплинирай всяко нещо, което правиш. Всяко нещо, което казваш и мислиш в съгласие с онова, което Бог върши, което Бог казва и мисли. Бог ще бъде задължен по този начин да задоволи нуждите ти, понеже това е обещание в Словото му. Ако застанеш твърдо върху тази позиция, твоите нужди ще бъдат задоволени. Тази връзка между просперитета и положителния начин на мислене не е нещо ново. Много години преди изявлението на Копланд, че е получил откровение за това, водачът на нова мисъл Трайн пише: това е законът за просперитета. Когато явно нещастието идва, не изпадай в отчаяние, но направи най-доброто и винаги гледай напред към по-добри неща, към по-проспериращи условия. Да поддържаш такова становище на разума означава да задвиеш умело, безшумно, непреодолими сили, които по-скоро или по-късно ще актуализират в материална форма това, което днес е просто една идея. Идеите имат окултна сила, но когато са правилно посадени и добре отгледани, представляват семена за осъществяване на материалните условия. Забележителното е становището на Трайн за просперитета като изповед на окултна сила. Трайн е вярвал, че мисълта е сила, притежаваща окултно влияние и неизвестни пропорции, когато е правилно употребена и разумно насочена. Например, Трайн защитава окултната практика за представата на осъществен просперитет. Той инструктира своите последователи в изкуството за просперираща представа чрез умствено внушение и устно твърдение. Внуши си, казва той, че ти самият си проспериращ. Виж себе си в проспериращи условия. Потвърди, че скоро ще живееш в тези проспериращи условия. Потвърди го тихо и спокойно, но смело и с пълна вяра. Вярвай в това, вярвай напълно. Очаквай го, поддържай го с надежда. Така ти ще станеш магнит, който привлича нещата, за които мечтаеш.